днес холограмите са къде ли не. Да вземем, например, развлекателната индустрия, в която е много популярно съживяването в кавички на известни изпълнители, за да се появят като холограми за концерти. Първият такъв известен случай беше този с холограмата на Тупак. После се появиха холограми на Елвис Пресли, Майкъл Джексън, Ейми Уайнхаус и прочие големи, но вече покойни изпълнители. Всъщност тези техни образи не са точно холограми, а са по-близки до CGI ефектите в киното. Фигурите на изпълнителите са дигитални и се прожектират върху тънко невидимо поставено под ъгъл фолио, което създава илюзията, че те са на сцената. Така че това не е точно холограма, а по-скоро холограмна илюзия. В музеите и галериите също се използват холограми. Така, например, в Британския музей посетителите разглеждат холограмата на известна мумия експоната, докато оригиналът се съхранява на сигурно място. Холограмите могат да бъдат и много полезни за спазването на правилата, например. В Русия са измислили начин, по който да си решат проблема с паркирането на местата за хора с ограничена мобилност. Когато някой се опита да паркира на такова място, без да има право, се активират сензори за движение, след което се прожектира холограмата на човек в инвалидна количка. Тя напомня, че това място е предназначено за хора с ограничена мобилност. Хитро, нали? Холограмите имат сериозно бъдеще и в медицината. Представи си само колко лесно би било за лекарите да могат да видят движеща се триизмерна картина на органите и костите на пациента и така много по-лесно ще му поставят точната диагноза и ще планират съответната операция или каквато и там интервенцията са планирали. Холограмите имат бъдеще и в образованието. И аз си представи да работите с холограми в час. Да имате час по холограми. Не бе, да работите с холограми в час. Да гледате цели триизмерни модели по биология вместо картинките в учебника. Или пък да можете да се разходите и с някой древен град на трагите или египтяните, докато сте в класната стая. Яко, нали? Ами ти? А? За какво друго ти се иска да се използват холограмите? Сподели ми в коментарите.